най-големия специализиран онлайн магазин за маркови парфюми Venera Cosmetics. Темата на днешното видео е парфюми за спорт, част от нашата рубрика парфюми за различни поводи. Сигурно вече сте чували, че парфюмите за спорт трябва да стимулират сетивата ви, да ви мотивират и зареждат с енергия по време на вашата тренировка. И това е точно така. В този случай специалистите препоръчват леки и свежи аромати, напомнящи пресни цитрусови напитки. Помолих консултантите на Venera Cosmetics да ми помогнат да избера трите най-подходящи мъжки и дамски парфюми за спорт. И ето как изглежда нашата колекция за мъже. На първо място сложихме Burberry Sport. Изключително динамичен, жизнен и енергичен аромат, съчетание от грейпфрут, леден джинджифил и пшенични кълнове. Той действа като експлозия на адреналин, която подчинява сетивата и подготвя тялото за интензивно движение. Любителите твърдят, че ароматът му води до присърстяване. На второ място в класацията Venera Cosmetics поставихме Dolce & Gabbana The One Sport. Новият аромат на Dolce & Gabbana е предназначен за активно спортуващите и модерни гладиатори, с здрав дух и висок приток на енергия. В уханието на парфюма се долавят нотки на розмарин, съчетани с сърцевина секвоя. И накрая стигаме до последното предложение – Dior Homme Sport. Уханието Dior Homme Sport е характерно със своята свежест и дълготрайност. Пикантен дървесно-цитрусов аромат, посветен на младите мъже, които живеят смело, свободно и активно и се наслаждават на екстремни преживявания. А ето и трите предложения за дамската аудитория. Burberry Sport за жени, подобно на мъжкия вариант, е невероятно емоционален и енергичен аромат, будещ асоциации за свеж морски бриз и нагорещен пясък. Burberry Sport за жени ще ви пленят свежите акорди на мандарина и джинджифил, а в сърцевината на парфюма се крият опияняващи ухания на магнолия и мускус. Друг предпочитан от много дами парфюм за спорт е Benetton Let's Love. Той е предназначен за младата, модерна жена, която обича да е активна и да поддържа добра форма. Доминиращият аромат е с флорално-плодов състав, съдържащ нотки на бамбук, ананас и момина сълза. Последното предложение на Venera Cosmetics, посветено на активно спортуващите и креативни жени, е Jean-Franco Ferré In The Mood For Love. Едно вълнуващо сетивата ухание на бергамот, бяла роза, жасмин, момина сълза и кедрово дърво. Всяка тренировка има нужда от стимул и няма нищо лошо вашият да бъде аромат на лек цитрусов плод. Но бъдете внимателни с интензивността на парфюмите във фитнеса, за да не подразните околните.